Дахмара, Вирджиния, Цвети, Валери, Николай и Мели изпяха своите песни, но само трима от тях ще достигнат до големите концерти на живо. Тежкото решение се пада на техния ментор Заки, който ще разчита на експертните съвети на поп-иконата Мария Илиева. Да ти призная честно, очаквах от всичките повече. Мъжете – абсолютно грешен избор на песен. И едини, и други. Ако трябва да избере един от двамата, според тебе кой? Мисля, че той ще вълнува повече хора. Според тебе, кои са... коя е твоята тройка? Моята тройка е тази. Мария е била три пъти ментор в X-Factor. И тя даже спечели с Лавин. Лавин! Дано е дала най-добрия съвет на Заки. На следващата сутрин е време за резултати. Всички се вълнуват, защото за всеки един от тях това шоу е така мечтания втори шанс. Абе, хора, каква беше емоцията днес сутринта? Наспахте ли се? Аз да. Първата мисъл, която ми дойде, беше, че когато човек няма големи очаквания и най-малките неща го радват. Часът на истината настъпи. Предстои да разберем кой ще пее на живо пред цяла България и кой си отива вкъщи. Как си ти? Как са очакванията? Какво очакваш да се случи сега? Искам да продължа в X-Factor. Смятам, че съм родена това нещо да го правя, както всеки човек си има цел живота. Музиката е моята цел. Искам това да го правя в България. Много мислих. До вчера бях почти сигурен, че ще продължиш напред. Днес обаче съм абсолютно сигурен, че двамата с теб отиваме на големите концерти. Продължаваме заедно напред. Благодаря. Yes! Браво! Обаче определено стресна. Отивам на големите концерти! Рете на Валери и Николай. Какво очакваш да се случи? Поне присъдата да бъде справедлива, каквото и да бъде тя. По-добрите нека да продължат. Така е. Какви са очакванията? Очакванията са да мина нататък. Обаче ме е страх, защото може да имат много високи очаквания към участниците и аз да не мога да ги покрия. Привет. Здравей, Заки. Здравей. Реших, че е по-добре да се абстрахирам от вчерашното ти изпълнение. Да се фокусирам върху изпълнението ти по време на кастинга и по време на тренировъчния лагер. Много добре знаеш, че това е телевизионно предаване, това е шоу, но това е и истинско състезание. Вътре ще отидем на големите концерти и ще трябва да изпълниш определена песен, която е извън това, което ти приляга. Ще трябва да ти кажа довиждане сега. Съжалявам, не продължаваш. За мен беше важно да получа едно професионално мнение за моето пеене и така едно лично удовлетворение, че съм постигнал нещо. Ники, много трудно и беше, но съжалявам наистина. По-добре, ако участието ти приключи тук. Наистина, благодаря ти за участието. Моля, не ме беше приятел. Искам обаче да знаеш едно нещо. Ти си баща за пример, ти си човек за пример и ако имаше повече такива българи, България нямаше да е такава, каквато е в момента. Благодаря ти за това. Успех, много целувки на дъщеричката. По лицето не може да познаем точно какво се случва. Еми, не успях. Много е тъпо. Много е тъпо, когато наистина харесваш един човек, това, което той прави за себе си и за семейството. И в същото време не можеш да му дадеш това, което толкова силно иска. Защото такива са правилата на играта. А сега пред Заки застава Манал. And everyone's like, oh, Manal's gonna get through, she's English, she's interesting, this, that, da, da, da. And I don't think that really has
much to do with it. So, yeah, I'm nervous, obviously, because I'd like to go through to the live shows, but yeah. So let's pray. Okay, thank you, God, for getting me this far. So okay. Let's go and see what's happened. Having so many people enjoy what you're doing is an amazing feeling. So who wouldn't want it to end? You are very attractive. You are very talented. You are definitely a great actress. And my decision would have been very easy if you were the perfect vocalist, if your singing was, like, excellent. You are a risk factor. But you are an X factor. And as X Factor, I love you, and I'm taking you to the big concert. We're gonna take this risk together. If he carried on, I would have cried. Yeah. Hi, Mom. How are you, babe? I'm through to the lives. Yeah, I am. Fabulous. So you might have to come to Bulgaria. Yes, of course. I'll be there. Много вярвам в нея. Мисля, че тя е един от двигателите, които ще изведе отбора ни много напред. Виждам я и на финал. Две от местата са вече заети. И те са за две истински фурии на сцената. Джини и Манол. Остава още едно място. Но кой ще го заеме? Цвета или Дахмара? Ще разберем след малко. Преди рекламите станаха ясни двама от отбора на Заки. Това са Вирджиния и Манол. Сега да разберем кой ще е неговият трети състезател. Цвета или Дахмара. Привет. Привет. Радвам се да се видим. Аз също. Как си? Добре. Бях и по-добре, но изведнъж така в последния момент се притисних. Смятам, че до някъде съм интересен образ, но наистина не знам. Ти си най-противоречиви участник в това предаване. Мисля, че вече, пък и занапред, има и ще има много хора, които няма да те харесват въобще. Ако бях продуцент извън X-Factor, ти си артист, с който бих подписал договор в момента, в който камерата каже стоп. Въпросът обаче е, че тук не става въпрос само за моя личен вкус. Тук става въпрос за едно много сериозно състезание. X-Factor е и състезание на хора, които трябва да пеят. Особено вчерашното ти изпълнение беше много далеч от това, което би ме убедило лесно, че ти си играча, с който аз мога да отида на голямата сцена. Много мислих и реших. Мисля, че и за теб, и за мен е по-добре, ако твоето участие приключи сега. Да. Аз вярвам на преценката му. Мъчно ми е, че се разделям с него, с екипа, с всички изпълнители, с които имах възможност да се запозная до тук. Но им желая успех, наистина. Дахмара продължава, защото отиваме заедно на големите концерти. Ти си поредният участник в моя отбор. Поздравления. Благодаря. Започнах още като тинейджър. Опитвах в различни реалити формати. Music Idol, Star Academy. За четвърти път се явявам в X Factor. И най-накрая успях. Искам да кажа на всички, че ако вярвате и наистина истински искате нещо, ще го направите. Ще намерите начина, по който да го направите. Ако не сте го направили, не сте го постигнали, това е защото не сте го искали наистина. Аз го искам. Аз го искам наистина. Приказката за Дахмара продължава. А Заки събра перфектния отбор.
наречен кодово Ангелите на Заки. Отборът на Заки вече е ясен. Дахмара, Вирджиния и Мейли вече са на крачка по-близо до мечтата си. Ще се видим с тях на големите концерти на Ексадо! А, това са, ако не знаете, това са Ангелите на Заки.